Аз съм Маргарита, от Средец на 17. Играя кукер от 15 години. За първи път дядо ми ме обляка, когато съм била на 2. Той толкова се е радвал, че има кой да наследи традицията в семейството, въпреки че сме момичета и двете. И до ден днешен се обличам като кукер, вече 15 години. Събирам си пари за кожи, подменям си парчета. Почти напълно сама, рядко родителите ми помагат също. По принцип, по традиция, момичетата нямат право да играят и отскоро е легално, така да го нарека. И да, общо взето в другите краища мисля, че никога не е имало някакво разделение между момичета и момчета. Казвам се Жулиета, на 13 години съм и съм от Средец. За първи път, когато тя играеше, аз много и се радвах. Също и много исках да играя също. Но за мен това е нещо уникално. Нещо направо нямам думи да го опиша. Кожите, от които си правя костюма, са от кози, от нашия край главно, но по принцип гледам и по групите във Фейсбук, защото нямам друг вариант откъде да взема кожи. Събирам си пари цяла година и ако взема прясна кожа, тя седи в сол 20 на дни. След това я разкроявам. Първо се разчесва, след това я разкроявам и вземам най-хубавите парчета. Правя си костюм от това нещо. Когато вече има някаква кройка, родителите ми помагат да зашия целия костюм. Иначе горе-долу самичка си го правя. Този празник за мен буквално е всичко. Аз го чакам цяла година. Когато дойде февруари месец, аз не спя със седмици, само и само от вълнение, че празника наближава, а деня преди празника тотално няма сън. Примерно когато нещо ме боли и като сложа кожите, всичко минава. Буквално е като вълшебство. Усещането, когато съм на улицата с кукерите, е нещо великолепно. Има хората, които казват, това е гнусно, в смисъл, ти обличаш буквално кожата на коза. Обаче те никога не са го изпитвали това чувство, което аз усещам и няма как да разберат какво е за мен. И за тях е малумно, обаче за мен уникално е. Но аз също исках да играя, обаче всички ми казваха, че няма да издържа. Но и много исках и тя ми помогна да убедя всъщност родителите си да играе, и като за първа година играех като роля. След това вече тя ми помогна да си намеря кожи и втората година играх като кукер. Раджи отдавна ми помага да си търся кожи. Отново почна да играе и той. И решихме да организираме днешния празник. А тук не е имало кукеров ден от доста време. Не знам защо. Реалната причина не я знам. Може би защото няма хора, които имат на рак. Обаче, понеже аз си търся кожи и той идва, помага ми. И в един момент това нещо не умира. Рака не умира.